Скъпа Никол, твърдиш, че си добър инфлуенсър, Хайде сега да видим дали можеш да видиш случайни минувачи. да си купят няколко предмета от реквизит. От реквизитното на надпис. Взели сте ги от реквизит ли, бе? Направим достатъчно добра реклама. Такава, че да не могат да ти устоят. Не забравяй, че се състезаваш с Маги и Никол. Която от вас изкара повече пари. Печели играта. Жокер. Ако не се справяш, звъни ми за помощ. Чефла. И като ми звънна какво? Хора, какво е това? Ей, чак, какво е това? Здравейте, господине! Господине! Извинете, господине. Няма да ми обърнете внимание, добре. Do you want to buy something for a gift? Gift? Like a gift Oh, from Bulgaria, but you need to buy it. think. It's not a gift, you need to buy it. Yeah. One apple? One apple. One? One apple. One. Okay. For one, we can give you another stuff. Like this one. What? Because this is a little one. This is a pen. Pen? Yeah. Sound pen. Хора, какво да правя? Помощ. Здравейте, господин. Може само да ви попитам какво е това? Знаете, аз просто наистина не знам какво. What termometer is a... Термометър. Just 10 на 15 лева. Кой ще си купи термометър за хора? Здравейте! Може да ви питам нещо? О, господи! Колеги, много е зле положението. But it's Good. yeah. This is more than one lap. More. One? More. Yeah, one lap. Two lap. Какво желаеш от нашия антураж? Имаме топка за фейс, имаме фуния. Топката. Топката от фейс. Да, аз искам топката. Твоя е. Добре, Така ли? аз ще закупя фунията. Великолепно! Аз списвам фунията, за да успея поне още 10 стотинки отгоре да има там. Това съм склонен да дам цели 2 лева. за тази Великолепно, великолепно. Другите дами, не знам докъде сте, но аз напредвам. I study in NATFIS, which is National Academy for Theatre and Film. Yeah. Do you know what is this? Yes, What is this? I don't know. I love that girl. What's your name? Paloma. Как? Paloma. You understand? I have a coin, a Polish What? coin. Okay. A Polish coin? Yes. What do you want now? Okay. What do you want? We want. A ver, venga, ¿qué queréis? Algo que sirva, que no lo vaya luego You a can tirar. decide. Okay, one coin. Put in her. I hope you will use it with health and luck. Какво си правите? Сесия. Може за класната да й подарите подарък. Тя ще го оцени обиден. Екипа, надявам се наистина да се забавлява. Аз май съм по-зад от очилата. 20 лева. Няма проблеми. За очилата? Ма страхотен си, много ти благодаря. Той ми даде 20 лева за очилата. Предпазен си от повръщано. Браво. Не сме ли на точното място? На арт базара? Изцветение на изкуството. Младежи, здравейте! Може ли да се поговоря с вас? Да не видя, че сте в надпис. Но? Но бяхме в надпис преди малко. Така. Влязохме на защо. Като хора, които глеждате хора в изкуството и сте били преди малко в надпис. Не мога да ви предложа да ви дам тази картина на цена около ваша. 25. Лева. 30 е това. Смятате ли, че имате нужда от нещо такова и бихте ли го купили? Не. Да, взимаме го. Сериозно? Да. Това? И какво ще го правиш? То може просто да си стои, няма нужда да го правите нещо. Не, 20 лева са Казах много. 20 лева, не се разбрахме. Казах, че ще дам 20 лева. Окей, 20 лева изкарани. Аз мисля, че вече съм победител. Мога да ви дам наистина ето това. Ма то е супер удобно. Аз ако можех да си го прибера от дома си, аз щях да си го прибера. Безплатно ви го давам. Взимай го, айде. Взимаме го, ще ти го подаря. Това е чудесно. Заповядай. Прилича малко на цветенце. Да. Ако искате цветя, няма нужда вече. Няма нужда. Цял букет ви подарих. Ще я взема за 25. Да. Честито! Това е твое. Момичета, не знам вие колко пари събрахте, но аз съм доволна от моя улов. Оставя ми едно последно нещо.
Какво е това? Ами аз го наричам химикалка, обаче в последствие като го продавах разбрах, че не е химикалка. Да, натиска се. Аз не трябва да го натисна. Ами ако как го чувствате? То вибрира. Да. Удобно. А как да го спра? Задържате. И на мен ми отне време. Чудесно. Да, Колко удобно. Да, да. Спрям си го. Значи имам... Чакай. Колкото прецените вие. Чакай да видим ли още. Нямам. Много се радвам, че ви хареса. Да си Благодаря. ползвате с удоволствие. Обещавам. Да, добре, хубав ден. Чао, хубав ден. Не, аз не ще го купувам за декорация. Остана ми да продам една последна обувка. Искаш ли да я пробваш? Е така. Аз мисля, че това е перфектната обувка за теб. Да, аз така мисля. Давам ти я за 1 стотинка. Ако нямаш 1-2. Благодаря. Не ти я продавам ти я за 1 стотинка. Ами аз продадох всичко, само писмото ми остана. Попитах дали него да продам, но ми казаха, че нямам време вече за да го направя. Но успях да продам дори турбичката, в която бяха всичките неща.